Социални мрежи, чатове, гледане на клипове или слушане на музика. Все неща, които присъстват непрекъснато в живота на младите хора. Книгите и четенето сякаш остават на заден план. Това сочат данните от годишния доклад за младежта, изготвен от Министерство на младежта и спорта. Фактите. Само за една трета от тинейджерите четенето е част от ежедневието. Младите сами споделят. Като цяло то се знае, че нашето поколение горе-долу много не четат книги. Обаче аз обичам криминалета, такива романи. Това си е въпрос на личен избор. Дали да четат или не. Но трябва да се чете. Обогатява се речника. Когато ни остава време, работа и така нататък. Отделяме време, да. Има обаче и такива, за които книгата е начин за отпускане след тежкия ден или начин за обогатяване. Последната книга, която аз лично прочетал, беше Пърси Джаксън и Похитителя на мълнии. И колко време? Преди седмица. Криминални трилъри, екшън. Как приемат врачани идеята да подарят книга или да получат от някого по време на празниците? Бихте ли се зарадвали на книга за коледен подарък? Да, разбира се, ние току-що бяхме в една книжарница и си купихме дори. Книга за коледен подарък, да. В крак с технологиите не са малко младите хора, които предпочитат да четат книги в електронен формат. Защо се получава така? Младеща не обича да чете книги. Сто интернет, информация всякаква, по всяко време и така. Технологиите се възползват повече, което е нормално, нали? Но не трябва да се забравя и книгата, която е основата на всичко. По празниците врачани търсят най-често книги, с които да зарадват децата си. Последно време предимно детско се търси. Дали ще са коледна кутия, дали ще са книги за оцветяване, дали ще са някакви детски приказки, но предимно за деца, за малки деца. Може би предпочитат електронното четене и като подарък си нещо друго, да е от рода на дрехи или не знам. Истинска провокация към младите да се докоснат до книгите отправи регионална библиотека Христо Ботев във Враца. Тя ги привлича с поредица от инициативи. Това беше обучението как се работи с дрон, нещо, което е, можем да кажем, че едно от така технологичните чудеса, които не всички деца имат възможност да имат в къщи, но можеха да се докоснат до тях тук в библиотеката. Увод в роботиката. През лятото организирахме една много интересна академия по творческо писане, точно пак за тази възрастова група. Защото най-важното е. За нас е важно младите хора да бъдат в библиотеката. Дали ще бъдат тук за инициатива, дали ще бъдат тук да вземат книга, важното е да са при нас, защото всеки път, всяка една инициатива има някакъв ефект върху тях. Винаги нещо ново, нещо различно научават, което всъщност е нашата цел. Резултатите са факт. През последната година услугите на библиотеката са ползвали 774 тинейджери, като за сравнение през 2017 година те са били 463.